Какво свързва биологията ни с усещането за смисъл и цялост? Седмият енергиен център е в центъра на главата и включва хипофизната жлеза. Главната жлеза, която създава хармония надолу по веригата от жлези. Най-интересното е, че когато този център е балансиран, целият хормонален оркестър звучи в синхрон. Растеж, метаболизъм, реакция на стрес, възпроизводство. Затова се свързва с най-високото ниво на съзнание и преживяването на нашата божественост. Когато е в равновесие, ние усещаме вътрешен покой, яснота и доверие. И в тази вътрешна хармония започва да се отразява навън в отношенията, в реакцията ни, в средата ни. Ако центърът е разклатен, често се появява обърканост, откъснатост, липса на посока. Цветът му е виолетов, а понякога и бял, символ на яснота, единство и свързаност.